Здравейте на всички! Аз съм доктор инженер Дойчеников. Намирам се под Аспарухов мост. Ние вече визуализирахме някои проблеми на моста. Днес ще покажем състояние на колона 14. Искам да кажа, че няколко пъти сигнализирахме АПИ, МРБ и областното пътно управление. За съжаление не получаваме никакъв отзвук. Ето може да видите нагледно какво е състоянието на колоната, как бетонното покритие е нарушено и има налична корозия по арматурата. Има също пукнатини, там се вижда и хоризонтална пукнатина. Тук също може да видите състоянието на основата. Тъй като АПИ и МРБ се изявяват, че са направили реално обследване на моста, искам да ви покажа. Това е вратата, през която реално трябва да се влезе, за да се направи обследване реално на колоната. Както виждате, вратата е корозирала, заварена. Според мен не е отварена тук от 15 години. Това е състоянието тук на моста. Също така видно е, че моста не се обслужва. Той е носеща града, която би трябвало да се извършат инженерни мероприятия по ограничаване на пукнатините, да бъде възстановено бетонното покритие. И просто тук искам да покажа извършено ограничаване на пукнатина. Това вероятно е направено преди 15 години. Така би трябвало всичките пукнатини да се ограничат, ако МРБ, АПИ е добър стопанин. Знаете, че мостът е стратегическо съоръжение, за съжаление без алтернатива за Варна. Тук също може да видите нарушаване на покритието на бетона. Тук горе, значи, следвайте зелената точка, също има хоризонтална пукнатина. Се стои неограничена. За съжаление, колкото и писма да пишем, когато държавните станции не искат да се самосъзират и да извършват нужната поддръжка, нищо не може да се направи. Тук отсреща също е видима пукнатина. Тук горе също нарушение на покритието, тук също и тук също. Тук долу също. Видимо, че никакво обследване не е извършено на моста, тъй като тези цифри, маркировки не сме ги направили при извършеното обследване още преди 5 месеца. Няма как технически, както се изявяват от АПИ, МРБ и някои кандидати депутати на ГЕРБ, които нямат инженерно образование, за съжаление, че е извършено пълно обследване и независимите експерти, привлечени от Института по пътища и мостове, са констатирали, че мостът е в добро състояние. Видно е, че състоянието хич не е добро. Също искам да кажа, че вероятно ние ще съзираме ЦИК за подвеждащи твърдения на някои кандидати депутати от ГЕРБ, които изразяват мнение, че май ще има проект за пълен капитален ремонт. Искам да кажа, че инженерно такъв пълен ремонт няма как проект да бъде направен в такова скоро време, тъй като не направихме анализ и
от който е видно, че от 1999 година, от последния капитален ремонт, не е извършвано геодезично замерване на моста. Също от предписанието от 2009 година на областния управител не е извършено и обследване за сеизмична устойчивост. Също ние сме сигурни, че няма външно обследване на моста и на конструкцията, тъй като тези дефекти не са маркирани. Нито са ограничени, нито са картографирани. Също от публичните изявления на кандидат-депутата Павел Христов, който се изявява експерт по мостове, е видно, че въобще не се планира никакви мерки по отстраняване на тези дефекти, нито според нас задължителното саниране на тези важни гради. Искам да кажа, че тъй като ако АП и МРБ не вземат спешни мерки да отстранят тези дефекти, чувате съседната града 13, която бях вчера. Такъв шум се чува долу. Видно е, че металната конструкция отдолу не е поддържана. Видно също отстрани дефекти по самата конструкция. Изразявам становище, че няма как да бъде направен качествен проект за капитален ремонт, тъй като аз съм сигурен, че няма направени геодезични измервания за деформация на спърховия мост, което включва разполагане на трайни маркери, геодезичните измервания на колони и гради по трите оси X, Y, Z и странично заснемане, което в много държави вече се извършва с дронове, като вече се използва съвременен модерен софтуер, който дава оценка в какво състояние е дадена стоманена бетонна конструкция. За съжаление, за АПИ, областно пътно управление и МРБ, ремонта на това стратегическо съоръжение включва рехабилитация само на пътната настилка, смяна на ограждения и това е. В нормалните европейски държави се извършва пълен капитален ремонт, като задължително тези всичките дефекти при един капитален ремонт трябва да се отстранят. За очудване тук в България, както виждате, тези дефекти никой не ги отстранява. В какво състояние е вътре арматурата, няма информация за извършвано обследване, в какво състояние е вътрешната арматура вътре на колоните. Ние призоваваме държавните органи да се самосезират и да извършат нужните мероприятия по привеждане в техническа годност на цялото съоръжение. Ако това не бъде извършено, ние просто ще бъдем принудени вече да съзираме ресорната Европейска комисия в Брюксел и ресорните органи с изискване да се извърши независимо назначено от Брюксел обследване, което да направи пълно обследване на моста и да даде окончателна оценка в какво техническо състояние. Това е много важно, тъй като няма как без такова пълно обследване да се направи проект за пълен капитален ремонт на моста и той да бъде качествено изпълнен. Изявленията, че такъв
проект ще се случи веднага след изборите е, меко казано, хумореска. Тъй като ние тук последните, поне мога да кажа, една година не сме видяли никаква визуална инспекция или обследване на този мост. Виждате, че няма как то да е извършено при незаварени врати. Вероятно, независимите експерти на АП и МРБ се телепортират през вратата и влизат вътре и правят реалното обследване. За съжаление, в България реалността е такава. Искам да кажа, че в Германия той зорко се следи на всеки 3 години. Всички тези дефекти се картографират, маркират и се следят зорко, като минимум и на 12 месеца минава инспектор, който проверява в какво състояние е дефекта. Те се оценяват по 5-бална система в критичност и в спешни мерки за отстраняване. Виждате, че наличните дефекти никой не може да каже какви са, с какъв риск, тъй като никой не е влизал и не е правил реално обследване на носещи греди. Реалната оценка е видна, че от години явно всичко се прави на хартия, това обследване. Вероятно за това няма и публична информация от последното извършено независимо обследване, където да се видят конкретните имена, длъжности и титли на хората, които са подписали и са извършили реалното обследване. Той би дало обективна информация какво обследване те са направили, какво точно са обследвали, какви дефекти са констатирали и какви мерки са предприели. Отчитайки, че господин Нанков заявява, че мостът е в добро състояние, и реално няма публично публикуван доклад от последното независимо обследване на моста, извиняйте. Аз считам, че в този доклад фигурират действително предписания на експерти, че са нужни незабавни мерки по отстраняване на доста дефекти. Не виждам как някой експерт с професионален опит и титла си постави подписа под такова обследване без да констатира видими реални неща по моста, които са фрапиращи. За съжаление, отчитайки, че този доклад не е публичен, ние не можем да бъдем сигурни дали въобще е направено реално обследване. Тук е видно колона 13, където вратата е изкъртена. Той нагледно показва как нашата държава, ресорните органи се изпълняват грижата по опазване на едно скъпо съоръжение. Ние фиксирахме още вчера, че състоянието на 13-та колона е сериозно. Вибрацията от неизправната горе фуга се предава по цялата колона. Също каним изявените специалисти на ГЕРБ, като Павел Христов и други, на диспут на тема Аспарухов мост, изработка на проект за капитален ремонт, без извършено нужно обследване, без извършено геодезични замервания и без извършено сеизмично обследване. Призовавам специалистите на ГЕРБ
да направим такъв диспут, в който публично да обсъдим експертно въпроса за такъв проект и какво реално ГЕРБ са извършили от тяхни държавни институции по обследване нужно, за да се направи такъв проект. Ние също призоваваме, че е нужно планиране на нов мост. Неизбежно Варна се нуждае от втори мост, който да бъде планиран с европейско финансиране. И за съжаление виждаме, че нашите управници нямат желание това да бъде планирано, тъй като за 10 години такъв мост не е планиран. Искам да кажа, нагледно действието, усърдието на нашите управници, сравнено с държавниците в Румъния, е, че там за 10 години в Румъния направиха пълен капитален ремонт на тяхния стар мост, който е 1985 година, като смениха всичките опорни лагери, сложиха система, която извършва пълен мониторинг на моста. Също 2015 година те направиха с еврофинансиране нов мост. В момента се изгражда втори мост. За съжаление, във Варна не наблюдаваме това, че за 10 години политическа партия ГЕРБ не може да извърши, за съжаление, един капитален ремонт даже на този мост. За нас това е свързано, тъй като няма абсолютно никаква активност от местна управа и държавна администрация. Всичко е оставено на самотек, някой в София да решава и да извършва контрол по такъв проект за капитален ремонт да се случи в близките години. Не виждам как до 4 години ще бъде извършен такъв капитален ремонт на този мост. В реалността в Европа един нов мост се изгражда, аз бях казал, между 18 и 36 месеца. Новия мост по европейските изисквания отговаря на съвсем други стандарти, като искам да кажа, че там нормите за сеизмична устойчивост са 9-та степен вече по Рихтер. На този мост дали в момента моста отговаря на всичките норми за сеизмична устойчивост. Това е, което мога да кажа. Когато имаме време, ще покажем и други фрапиращи дефекти по моста с надеждата държавните инстанции в България да се самосъзират и да тръгнат действително нещо активно да правят постраняване на тези дефекти. Ние от БНО и аз като кандидат депутат ще настояваме да се направи независимо обследване и по всяка вероятност ще съзираме Брюксел, тъй като не виждаме тук никаква активност от държавните институции. Това е, което мога да кажа за сега. Очаквайте и други места, където ние ще посетим и ще покажем състоянието реално на Аспарухов мост. Това е от мен.